Както се разбрахме, имате правото и удоволствието да задавате въпроси. Аз ще ви давам на микрофона. Момент само. Момент. Неделчо Дишков се казвам. Искам да попитам, нищо не казахте за Македония. А че попитам да не? Това не е дето съм молил на Господ да му даде благодарство и пари, той казва ми пусти фишка. Вижте, аз съм го казал и друг път вече, защото почвам да се повтарям. Първо Македония ми е болна тема, защото по бащата линия рода ми е оттам, и така че за мен Македония не е какво да е. За мен Македония е болка, както и за 2 милиона и половина българи, които се произхождат оттам. Дето с нощи, между два мача, гледах по втори канал, повтарят невероятно и потрясаващ български филм Мера според мера, който ние никога повече не можем да направим, защото това иска особено състояние на духа и майсторство. Дето главният герой казва, че Македония идва от мъки. Македония, мъки, мъки, Македония. Е, голямата мъка е, че Македония окончателно отплава от българското историческо, културно и всякакво друго пространство. Окончателно. С дитирамбите на сегашното правителство, което твърди колко много ние видиш ли, всъщност едва ли не сме ги приели обратно. Кой ме питате за Македония? За Македония ще ви кажа директно така. Мога да се говоря много приказки, всъщност ситуацията е много проста. Македония е много важна като територия, както и България. Вардарската долина, това означава всъщност цялото направление между Соло, Скопие, по посока Белград, оттам към Централна Европа. Проклятието на Македония е нейното разположение. И второто е много важно нещо. Прословутия коридор номер 8, защото ако питаш част от нашите набедени политици, какво е точно това, ще мигат като мишки в трици. От Дурас, от Адриатическо море, до Бургас. Това е важното в Македония. Защо е важно? По една много проста причина. Македония е важна, защото Македония ще бъде много важното звено, пъзела на обкръжението на Сърбия. А защо е важно това? По една проста причина. Изхвърлянето на последния и смазването на последния руски съюзник на Балканите. Трансформирането на Балканите в една обща военно-политическа зона, зависима от Съединените щати. По този начин се поставя пръв колелете едновременно на Русия, едновременно на Китай, с огромната негова икономическа експанзия, включително на нашия район, не отваряме една скоба. Вие знаете ли къде са най-големите китайски инвестиции в абсолютни изражения? Днеска един колега ми обърна внимание на това, в Financial Times ми в една статия, от балканските държави и тези от Източна Европа. Защото сега ще има още една среща на така наречените, кое се лъжи, 17 плюс 1 или 15 плюс 1 с Китай. Знаете ли къде е най-голямата китайски инвестиции? Босна и Херцеговина. Строят голям ТЕЦ. Там се конкурира с Турция. България няма статистическата грешка. България, ето е толкова важно. Та, да се върнем на темата. Македония е важна от тази гледна точка като територия. Всичко друго няма никакво значение. И тази територия трябва да бъде вкарана в военния чадър или каквото ще е там оперативен на НАТО. За тази цел в Македония имаше, както се казва, цветна революция преди 2 или 3 години. Две, ако трябва да бъде точно. Също безспорно крадливия режим на Никола Груевски. Ще отговоря с думите на Георги Димитров. Кажете ми един режим на Балканите, който не е крадлив. Само, че има разлика. Едни са правилни кръци, други са правилни проруски, други са прозападни свърви. Е, този режим беше свален. Беше монтиран един друг, на Зоран Заев, с албанска подкрепа и с външна такава. И този, разбира се, режим на Зоран Заев ще вкара страната в НАТО. Точка по въпроса. Никакво друго значение няма целия ажиотаж около името Македония. Сега, като казах името Македония, защо трябва отново да се учим от нашите комши и гърците? Гърция създаде проблема с името на Македония. Първо, той е спорно създаваш проблема. Гърция каза тази Фирон, нали, бившата Югославска република Македония на английски абревиатурата, няма да ни краде историята. Другият въпрос е колко Александър Македонски е бил грък и колко древните Македонии са били гърци. Не коментирам. В случая това няма абсолютно никакво значение. И след това Гърция изтъргува своето съгласие
за ново име на северната територия, Скопие, както те наричат, Скопие на гръцки, Северна Македония. Не знаете защо Ципрът сложи вратува с Конзите? Защото им редуцираха с 20% външния дълг, защото им разсрочиха дълга. Тоест, Гърция взе едни пари, създаде, изгради своята инфраструктура, за която ние не можем даже да мечтаем. Ако някой мине по Вие Игната и отдаде Гач до Игуменица, ще види за какво става дума. Ние такова нещо не може да създадем посмъртно вече. Гърция усвои така нещите тези пари, макар че ако трябва да отворим една гръцка скоба, гръцкият дълг, 60% от него физически не е бил в Гърция, защото той поглъсваше основно френски и германски фирми и банки. Но това е друга тема. И не на последно място, Гърция изтъргува, след като създаде проблема, изтъргува своето съгласие срещу редуциране на дълга си, за влизането на новата страна в тези структури. И помнете ми думата, Гърция ще бъде икономическия хегемон в Македония. Тя и в момента е на големите предприятия. А когато след някоя друга година, ако разбира се не станат някакви други промени, макар защото историята е много вариантна, като Сърбия и бъде дадена бърза писта за влизане в Европейския съюз, защото Сърбия в НАТО не може да влезе още известно време, поради чисто емоционалните и всякакви други комплекси, които има там след натовската агресия, края на 90-те години, помнете ми думата. Македония ще бъде фактически протекторат съвместен на Гърция, икономически и политически на Гърция и на Сърбия, а самата Сърбия, тъй в момента и даваме къл как ще да влезе в Европейския съюз, ще бъде отново център на Балканите, ние отново ще бъдем периферия. Ние деца на големите ментори. Така стоят нещата. Други въпроси? Пътю признахме и нация, признахме и език, всичко ще признаем. Пото кажат. Ние сме изговорчи. Пиздан това ще. За това търговия не бива. Това е добре. Поне като гръците. Само че да го турим тук, че ще ми трябват ръцете. Дайте ли не там да приключим това? Така, добре. Най-напред, преди да кажа моето мнение и становище, и на препоръка към организаторите, друг път, когато има такова нещо, да оставят по няколко бройки в читалнята, да можем предварително да се запознаем, за да има ефект от това нашето събиране. Аз за 40 минути успях да стигна до 82-а страница преди малко, и то телеграмно. Затова, ако някъде не съм точен, просто моля за извинение. Ще се възползвам от възможността при така наречената демокрация, както и господин професора в книгата се спира на това понятие, че може всеки да говори свободно, но разликата между тоталитаризма и сегашната демокрация е това, че някога нито можехме да говорим, нито можехме да променим нещо. Сега можем да говорим, но пак нищо не можем да променим. Ще опитам накратко това, което успях да фиксирам и ще се позволя даже да изкажа и някои мои виждания, които няма да са в унисон с някои от постановките в книгата. Разбира се, пак се извинявам, ако не съм точен, защото за кратко се запознах с нея. Иначе, първото впечатление, което ми е, че това е един много сполучлив анализ на философска, политическа и социологическа основа. Изключително много сполучлив анализ. По отношение на причините, на факторите и така нататък. Малко забележки имам по изхода от това положение и начина как да се избяга това нещо. Ще започна началото, все пак още един път се извинявам, ако съм неточен. На страница 38 има една мисъл. Политиката все повече се превръща в комбинация между държавата и администрирането. Нещо подобно беше. Аз мисля, че има такава
еквилибристика, има такова комбиниране, само че между държавата и мафията. В подкрепа на това мое твърдение ще ви кажа примери от двете събития, които станаха, убийството на данъчния инспектор и бизнесмена, който пък от там от сградата го застреляха. Обзалагам се със всеки, че нито убийците, нито поръчителите ще бъдат открити. Обзалагам се още сега. Защото следите водят там, където ще ви настръхнат послите. Също има на страница 49-та, защото сега няма как да не си помагам с това. В края на 20 век историята не е дала на нито един народ обективна възможност да се самоуправлява. Има една такава мисъл, че никой няма да даде свобода на робите, ако те сами не се извоюват. И като я извоюват, те ще напишат историята. Но проблема е не в това да извоюват свободата. Тоест да победят в една борба с мракобесието. Въпросът е как от роби да станат свободни хора. Там е проблема вече. И там има едно понятие, че прави се някаква връзка между демокрация и народовластие, но демокрацията няма нищо общо с народовластието. Демокрацията е една фалшива и лъжлива дума, която се използва за приспиване на съвестта на масите. Тя идва от демос, народ и кратос, власт. Буквално значи власт в ръцете на народа. Това никога не е било, докато има държава, партия и власт. Властта е друга ли? И също се поставя въпроса как се стига до тук, нали дават се идеи и предложения да се мине от пропорционална на мажоритарна система, отзоваване на депутати, референдуми и така нататък и така нататък. И тук има един господин професор поставя въпроса не как се избира, а кого избираш. Който и да изберем, няма значение кой. Щом е облечен във власт, нещата се развалят. Защото властта сама по себе си е бременна с корупция, мръсотия, подлост, грабежи и така нататък. И всеки, който се венчае за властта, или трябва да осинови нейните отрочета, или да се разведе с нея. И как да се освободим от това състояние? Нито мажоритарна, нито пропорционална система. Как да намалим влиянието на определени групи хора чрез властови позиции, и властта концентрирана в техния ръце да управляват и манипулират народа. И тук господин професор казва, че Ботев дава една препоръка референдумите като изправител на недъзите на обществото, казал Ботев. Може би перефразирано има нещо верно, но аз ще ви кажа какво е, как Ботев вижда изхода от това положение. Изходът от той тежко, това е в публицистиката на Ботев. Изходът от той тежко и гнусно положение е народната революция. Радикалният преврат, който са триумфални врата за всеки народ, особено за нашия, който няма преминало, няма настояще, има едно само бъдеще. Моята рецепта е възстание против днешния обществен строй, съсипете тая иерархия в човечеството и вие ще видите, че ще се унищожат причините за вашите страдания. Да, приключвам. И в такъв аспект мисля, че това, което прочетах, книгата е не предназначена за най-масовия читател. Се позволя, ако приемете на брошурата за Ботев 141 от убийството. Благодаря. Мога ли да кажа? Благодаря. Може ли тук да дойдете? Сега. Книгата е без малко 300 страници. Всеки текст има цялостна структура.
структурата изразява мисълта на автора със съответните аргументи. Нито едно от неща, които вие казахте, няма нищо общо с това, което съм казал аз. Хубаво е не само да се чете до 80-та страница, а до 380. Второ, точно обратното съм казал, че в общественото съзнание, в общественото мнение за проблемите на нашето настояще им се предлагат лъжливи решения, като промяна на изборната система, като референдуми, като не знам какво са. Точно това съм казал, че не е са решение на проблема, а са залагалки, за да не се задава основния проблем. Това е, което съм искал да кажа. Ама хубаво се четат нещата изцяло. Моите студенти съм забранил да ми правят изводи на базата на два текста. Че четеш всичко. Преди едно известно време, когато казах едно такова нещо, една манипулатор извадиха точно двете думи, които им трябваха, защото трябваше да ли елиминират политическия си противник в мое лице, нали? И казаха, че той казва еди какво си. Като в същото това изречение аз казвам, че трябва да се гледа текста в цялото го изложение. Е, затова няма държава. Не знаете какъв е аргументът? Ама не знам как е манетика. Не знам как е манетика. Така, сега вече по въпрос. Вижте, прав сте за едно. Книгата не е, аз го казах в моето експозе в самото начало, книгата не е за широк кръг от хора. Другият въпрос е, че широк кръг от хора трябва да се стремат да стигнат до такъв тип книги, до такъв тип текстове. Не до елементарни, простовати и глуповати обяснения за ситуацията. Дай да сменим, той е спасител, Соня е спасител. Че ги... Искате ли ги броя колко са много? От Иван Костов насам. Как ще бъде силната ръка и ще спаси всички нас? Ние по време ще стоим вкъщи и ще гледаме сир. Ако гледаме световно, така гледаме как някой трябва да промени нашия живот към по-добро. Защо бе? Говорихме за така наречената демокрация или така наречено народовластие. Естествено, че демокрацията не е народовластие. Естествено, че не е. И не трябва да се взима просто елементарното превеждане на думата от гръцки, словосъчетанието по-точно демокрация, на български. Никъде по света народите не се самоуправляват. И това е истина за всеки, който малко разбира от тази материя, но тя не е за всеки. Както не всеки разбира от висша математика, той е повече от ясно. Това, че някаква наука е социална или хуманитарна, не те прави специалист по всички въпроси. В най-големите образци на демокрацията, какво представлява демокрацията в политически режим? Различни социални групи, чрез техните организирани интереси, се сблъскват на едно общо поле, което се нарича политиката, защитавайки тези интереси, опитвайки се да наложат тези интереси, те създават режима, който е известен като демокрация. Когато нямаш такива групи с такива интереси и нямаш такъв ресурс, имаш жалкото състояние, което сме ние в момента. Карикатура на диктатура. Защото някои ми казаха наскоро, ама гледай какво стана в Турция. Турция, използвам на глупаво клише, има видими резултати. От оная диктатура на Ердоган. Защото безспорно това е диктатура, повече от ясно. Но всеки, който е запознат с турската история, модерната, Ердоган дойде на власт 2001 или 2002, ако не се лъжа, неговата партия. Първо, Ердоган е човек, който е тръгнал от най-ниското долно ниво на турското общество в Истанбул. От най-смотаните турски квартали в Истанбул. Самият това пропо, даже не е етнически турчин по близо. За да достигне до върховете на управлението. Някой казва, ама Турция, видите ли Ердоган, има ли лоши мисли за нас? Ердоган, добър лош, елита за него, добър лош, са патриоти на турската държава и на турския народ. Използвам думите на Тръмп. Те искат отново да правят Турция велика. Ама това, че ти си елемент от хранителния, така се каже, верига на тия хора, това не е техен проблем, това е наш. Къде сме ние да искаме да направим България? Хайде, не колам велика, ми да я има поне. И точно това ще се случи, защото ние нямаме елит, нямаме гръбнак, нямаме визия и само хленче. Ми като си жертвашете и седат, много е просто. Защото това е битка. Това е битка. Само за 15 години Турция бе създаде средна класа. Средният човек от Анадола, грубо казвам метафорично, повтарям, това е метафора, защото вече няма ми сложно мислене, от камилата слезе и се качи на кола, благодаря на тая същата турска държава и този режим, който е в момента. Турция в момента ще прави поредния циклопски проект. Втори Босфор. Огромно летище. Най-вече
Турция, турската младеж. В момента е това, което е било България при цялата условност на аналогията, беше в началото на 20 век. Тя жадува за образование, драпа за образование. По една много проста причина. Образованието ти дава социален статус. Дава ти пари, дава ти възможност за развитие, има социални лифтове, които изкарват тия грамотни хора нагоре. Защо нашите деца да учат? Когато виждат, че разни калинки вземат висши постове. Други качества се изискват. И последното, което има значение в тая работа, е колко си образован. И затова те бягат навън. И тая работа не става с приказки, ма моля ви се върнете. Това е демагогия. Така че, когато аз казвам, че влака заминава, последния вагон напуска бавно перона и той се ускорява с, така се каже, с огромна историческа скорост и ти вече няма даже да си представиш, че е имало влак на този перон, защото ние ще останем тук един да гледаме как някога е имало влак, ще кънтат релсите някъде нататък в миналото, т.е. че е имало страна с индустрия и така нататък. Ще я докарам до Римския форум от 400-та или 500-та година, когато кози са пасли на форума. И хората не може да се представят и се мисли, че някакви извънземни същества, циклопи са създали форума, Траяновия форум в Рим. Ние вече не сме в състояние не да създадем, да поддържаме това, което нашите предци са създали. Ние сме в състояние да се поддържаме, да речем, мостовете на магистралите, тунелите, които са създали. Почухте български строители само преди 25-30 години, ей Богу, тези хора построиха половината инфраструктурни обекти в Близкия изток. Вече нямаме хора с тези качества, с тези възможности. Те ли се отидоха или измряха, или заминаха някъде на друго място. Ние вече не можем неща със средна техническа сложност да правим. Да ги поправим даже не можем. Това е индикацията за опадъка. И тая работа не става, другари, дайте да дадем. Тая става със хладен, пък казвам още един път, компетентен анализ. Проблема е, че компетентността в тази страна изчезва, защото тя никой не е желая. Никой не желая да ти каже истината в очите. Излъжи ме, казваше героя на Люпелин, Благолаш. Излъжи ме. Докато се лъжим, ще докараме, докато сме докарали вече. Колко ще се лъжим още? Ако ние до 10 години максимум, не казвам да спрем, не казвам да обърнем, да намалим, да забавим процесите на деструкция. Ние наистина си отиваме. И това не са апокалиптични приказки. Ей, Бог, казвам ви съвсем честно. Не са. Нито има сърско стопанство, дори на тази Македония, на която се подиграваме. Защото македонското село е живо. Сърското село е живо, там има деца. Тези хора живеят активен, пълноценен живот. Ти го нямаш и това. Българското село е пустош. В изключение на 2-3 района. Знаете ли кои са тия 2-3 района? Североизточна България и Родопите източни. Имате подмяна на психологическия, на етическия код на тази страна. Когато миналата година по това време аз заявих, че циганският проблем ще стане проблема за съществуването на българите, всички скочиха срещу мен. Сега повтаряте българи, когато съм казал. Няма значение, че аз съм го казал. Проблема съществува. Когато имаш проблеми с циганите, ти имаш проблеми не с циганите, със себе си. Защото нашите бащи не са го имали този проблем, нашите дядовци. Защото си бил силен, защото си създавал модели за подражание, защото циганите си искали да се прилепят към, грубо казвам, държавотворния народ с неговите, ако щете, културни, икономически и всякакви други образци. Сега ни използват и ни презират. Ето това е индикация за умиране по той ми. Къде са ацтеките и майите, къде ще бъдат българите. И в историята, защото не са издържали изпита на историята. Такива ми те работи. Други желаещи за въпроси или коментари? Господин Христов, аз съм съгласен с почти всичко казано от вас. По отношение на циганския проблем, аз съм един от главните хейтери в интернет-медиите. И вече 12 години пишем по този проблем. Без никакви неки приказки. Така че просто не си е познали. Едно нещо ще ви направя забележка. Не бъдете изводи от това прочетени текста. Така ли казахте? Демографската катастрофа и смърт на нашата нация не започват от 10 ноември. Те започват далеч преди 10 ноември.
започват от страшната дата, цифра 1950 година. Какво се е случило тогава? Родили се с над 180 000 деца. Почти всичките българчета. И тогава комунистите, от страх, че БДНС ще вземе властта, взимат земята, взимат обитъка, взима инвентара на тези хора, работливи, рави, и ги изселва в градовете. 3,5 милиона българи са изселени в градовете. Аз съм свидетел и участник в този процес. Когато в една стая живеехме 4 души, майка ми, баща ми, аз и сестра ми, в Троян. Раждаемостта от 4-5 деца падна веднага на 1,5 деца. В царска България раждаемостта е била 41 промила на 1000. В края на социализма раждаемостта е 13 на 1000. Три пъти по-малка. А сега знаете ли колко? 9 на 1000. Но това е половината беда. Другата половина беда, че в царска България от тези 41 на 1000 две трети и повече са българчета, а сега са циганчета. Преди няколко години на моята улица в Карло, където живеят няколко цигански къщи, които се пише, че са турци, а не са турци, минава комшинката с малка дъщеричка на 14 години бременна. И аз им викам, комшо, що така, това дете, какво бъдеще има, си позволила това нещо. Майката му погледна виновно, наведе очи и нищо не каза. А малкото момиченце, вика, то свърши училището вече. Толкова работа. От сега нататък ще се стоя вкъщи и си гледам децата му. Има наказателен кодекс, господин Христо. Вие и влизате сте. Може ли въпроси да задавате или... Не, аз ще си каза моето, което ще си кажа. И там в член 151 пише, че секс с дете, което не е навършил 14 години, се наказва с затвор с 2-6 години. Нито един не е наказан до сега. Има Конституция на Република България. И там в член 53 пише, че до 16 години трябва да учат. Що не учат? Що те няма държава? Има Конвенция за правата на детето. Там член 1 пише, че до 18 години това е дете. Защо им плащате майчинства, детски и помощ още на 14 години, още на 11-12 години? Първото, което трябва да направите, е да се спрат парите за малолетните цигански родилки. Второто, което трябва да направите, да премахнете расистския подоходен праг бруто, от който са засегнати само българските семейства. И третото, което трябва да направите, е да въведете американската система на семейно подоходно облагане. Тези, които плащат данъци и гледат деца, в края на годината да им се връща част от внесените данъци. Е, те три неща трябва да направим. Нито едно не сте направили. И зато и ще загинем. Его, няма лаги. Други желаници? Въпроси? Извинявайте, аз съм от партията на червените бабички. Не е правил моите ви. Искам само да отговоря на господин, че за 45 години ние бяхме 9 милиона. 9 милиони граждани се роди в Карлово в едно офицерско семейство. И за 30, моля, аз ви слушах, ще ви слушате и вие. 8 милиона 900 хиляди. Сета. Ние след освобождението сме някъде около 5 милиона. Да. А сега сме бяхме 9 милиона. И имам въпрос към господин Христо. Що делаете? Кой е мой? Нека още един въпрос, господин Христо, и тогава. Господин Христов, искам да ви помоля за вашето виждане за развитие на геополитическата обстановка до 2030 година в контекста на България, Балканите, Европа, Русия и Китай. Тъй като и двата въпроса бяха кратки и фундаментално, се опитам да отговоря. Що делате? Вижте,
има решими и нерешими задачи. Ние трябва да преценим първо дали нашата задача е решима. Защото едно са емоциите, друго е хладния разум, който трябва да прецени задачата решима. Това е първо българската ситуация. Второ, ако е решима или нерешима, дали от нас зависи решението? Дали ние сме субекти на собствените си съдба, защото ние в момента не сме. И ние допуснахме това да се случи. Защото съдбата на България вече не се решава в България. Вече някой се решава много, но вече съвсем не се решава в България. Говоря генерална съдба, стратегическите, така се каже, направления. Това, разбира се, не е много популярно, защото хора, обикновено на такъв тип събиране, се разбира се, би било наивно аз да ви изборя 10 точки рецептури, правим първо, второ, трето, пето, както господин Кодинал, се мислеше наивно. И като ги изпълним този рецептурник, ще цъфнем и ще отменим земното претегляне и ще хвърчим като кълъбици. Казваше един актьор от един хубав чехословашки тогава филм, Болница на края на града. Ако глупостта каза, можеше да лети, вие щяхте да хвърчите като кълъбици за една медицинска сестра. Страшно. Не се решават сложните проблеми по прост начин, въпреки че масовото съзнание иска прости решения на сложни проблеми. Разбирам, че ножа е опряла до кокала, но едното е да ви се отговори с демагогия. О, да, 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 ще го решим. Е, утре още, първо, второ, трето, пето и сме го решили проблема. Нищо подобно няма да се случи. И трябва да свикнем с това. Това съвсем не означава, че съм призовавам да се скръстат ръце. Но има една много хубава българска поговорка, която аз общо взето, меко казвам, не уважавам. Зал до работи, зал до не строи. Аман отдейни не вежи. Аз как ще кажа. Отдейни не вежи. Защото след това от тяхната деятелност активна, трябва след това да редуцираме негативните резултати, които те се произвели в резултат на тяхната дейност. Допълнително. Така че, не очаквайте от мене тук и сега и в този формат аз да ви кажа и нямам това самочувствие и тая претенция. Има и други там, всеки ден ги гледате по телевизорите, които ще ви обещават спасение тук и сега. Аз не обещавам такова. И плавно ще премина към отговор на втория въпрос, защото по този начин ще отговоря на вас. И тъй като съдбата на България зависи от външен геополитически контекст, както е зависела и преди, за добро или за лошо, ще кажа следното. Възможно са три сценария. Първият сценарий, много условно, негативен, крайно негативен, изразява се в следното. Продължават процесите на депопулация на територията на България, редуциране на държавотворния народ на българите и, бих казал, разпърчатосване на страната, фрагментаризация. Индикации за това вече има. Те са в три направления. Северният, речем, район, имах такива случаи, речем, в Руси ми разказаха, една значителна част вече от активното работоспособно население работи усеща в Румъния. Покореше само 60-70 км. Голям град, 4 милиона, развиваща се икономика, другите са в Гюргия, където ни го брояхме за град на това. Тоест, един голям структурно определящ град като Русия, където беше през социализма 370 000 жители, в момента е около 100-120 000 жители, просто дрейфа нататък в оная посока. От другата страна, под нас, само Истанбул е 25 милиона. Само Истанбул е 25 милиона. И тази огромна маса, физическа, икономическа, технологична, която щете, тя бавно, но сигурно ще засмучи цялото това геополитическо пространство. Това е въпрос на време. И на ситуация на обстоятелство. В тази ситуация са възможни следното, да се случи следното. По всяка вероятност, пак казвам. Негативният сценарий включва трансформация или разпадане на Европейския съюз в вида, в който ние го познаваме в момента. Индикации за това има, въпреки че нашите папагали се правят, че не разбират за какво става дума. Срещата на Меркел с Макрон миналата седмица в замъка под Берлин ясно даде тези индикации. Министър на еврозоната, еврото като валута само на еврозоната, създаване на институционална структура вътре в ядрото на еврозоната, т.е. нас не няма никъде. Т.е. ще имаме една същинска Европа около германо-френското ядро и другото кучета го яде. Периферия. Това от своя страна означава, че тъй като в природата няма празно пространство,
рано или късно ще имате от една страна от западна посока, имате експанзия на, на албанския демографски фактор и страни като Македония, страни като Черна гора, страни като Косово и така нататък, рано или късно те ще грубо казвам, ще оформят някакво динамично, не знам как точно ще бъде наречено, политическо ядро, с което възхождаща мощно Турция ще влезе в пряк контакт. И това не е някакъв теория на конспирациите. Защото много хора твърдят, че са чели, ма не са го чели. Се иска за дълбочина на професор Давутоглу, много сериозна книга, която е директно го казва. И имаме два стратегически съюзника на Балканите, Босна и Албания. И ние работим с тях, защото Турция трябва да се върне там, където е мястото. На Балканите, Кавказ, Близки изток. Това е един негативен сценарий. Това е негативният сценарий. Че Балканите се управляват от никъдър и управляват. Второ. Така. Второ. Втория сценарий. Втория сценарий... В Чехия бях преди една седмица, колко е управляват. Никъдър. Втория сценарий включва... Втория сценарий включва създаването на... продължават на процесите на гниене, такива, които са сега, в момента. Фактическо създаване на някакво европейско ядро. Имам усещането, че ще се създаде фрагментаризация на европейските устройства, Вишеградската четворка от една страна, заедно с Хабсбургското ядро, т.е. Австрия, Словения, по всяка вероятност към тях, Хърватия, в една или друга форма. И ние отново ставаме буферна сива зона между тази Европа и възхождаща Турция. Трети сценарий, също абсолютно допустим в това отношение, сценарий на голямата война. Изразява се в следното. Тъй като има опити за процеси за стратегическо договаряне между Русия и Съединените щати, като казвам Съединените щати, разбирате администрацията на Тръмп и силите стоящи зад него, и Русия, и Америка нямат интерес от този Европейски съюз в момента. Тръмп е готов, им каза три неща. Америка над всичко, ще си плащате. И второ, и третото, което е най-важното, нито една от системата от международни договори, които сме наследили във Втората световна война, нас не ни обвързва. Той го демонстрира ясно. Този сценарий, между другото, може да се развие много скоростно тук и сега, в рамките на следващите 15-20 дни. Тъй като срещата между Тръмп и Путин, говори се за Виена, вариант са втори в Финландия, в Хелзинки и така нататък, може да бъде провалена. От какво? От внезапно, в кавички, настъпление на украинската армия на Донбаския фронт. Защото е ясно, че Украина беше създадена в този вид, за да съсипе Русия. Това е повече от ясно. И съответната руска силова реакция са всички проистичащи от това последици. И тогава изведнъж ще ви стане ясно какво представлява проекта Западни Балкани. Защо се дава приоритет на коридор номер 8? Никой не може да ви обясни защо примерно беше създадена магистрала Тракия в толкова ускорени темпове. А това обяснението е много просто. Турция излиза от американския военен, политически и геополитически чадър. Тя става ненадежден съюзник, защото има собствена геополитическа съдба и собствена роля. И тя се изживява като такава. И поради тази причина ние ставаме важен плацдарм и тил, буквално префронтови тил, за евентуални нажежаване на военните и всякакви други конфликти и напрежения между НАТО и Русия. И такъв вариант е възможен. И той също трябва да се има предвид. Четвъртия вариант, защото за лесните варианти всеки може да говори. Четвъртия вариант, който разбира се също е допустим, но аз нямам толкова богато въображение да си го представя. Трансформация на сегашния Европейския съюз има индикации за това. Наскоро ни френски колеги ми обърнаха внимание и казват, да, ние сме интернационалисти. Само че казвате, забравяха най-важното. Интер между кого? Между нации. Ние много държим на това, да сме нация. Поради която причина трансформиране на европейския проект наистина от мултикултурен и мултинационален и всякакъв друг проект, известен като Европейски Съединени щати, какъвто в момента върви, към проект наистина този, който предлагаше Дегол, Европа на нациите и трансформацията му в такъв действително съюз. Това обаче от своя страна означава смяна на целия сегашен европейски елит и неговата клиентела по места, включително и нашата тук.
процесите тръгнаха в Италия, както забелязвате, имате, в Италия има много странно правителство в момента. И историята с мигрантите е само повод да се дадат битка тия елити. По всяка вероятно Меркел ще се отиде до края на годината и в Германия, която е най-важната европейска страна, ще настъпят много сериозни промени. И то в, именно в контекста на укрепване на националното единство и ролята на държавата, въпреки че някои казаха, че тя се отива в европейския контекст. И оттам са възможни на тези варианти, евентуално България по някакъв начин да се прикрепи към този проект. Четири възможни варианти. Разбира се, мога да ги развиваме до 5, 6 и 10 и така нататък. Но, в крайна сметка, ситуацията е следната. В центъра на Балканите, т.е. там, където е центъра България, се образува демографски, политически, технологически, цивилизационен вакуум. И тъй като Балканите сами по себе са двете точки, от които може да се влезе в Европа от южна и югоизточна посока, никой няма да търпи този вакуум дълго време. Значи въпрос на обстоятелства е какво точно ще се случи в центъра на Балканите в този вакуум. Говоря за нас, за нашата страна. Това е. Имате ли други въпроси? Но много моля, последен въпрос, нека бъде по-кратък. Аз нямам въпроси, искам да обърна внимание на съществени грешки, които вие допускате, който избяга от залата. Ще ме простите, но трудно говоря по причина, че не съм спал. Вие наричате този период от 44-та година до 89-та социализъм. Това е абсолютно грешка. Това беше държавен капитализъм. Имаше наченки на социализъм, но беше разрушен в началото на 70-те години. Искам да разберете какво точно се е случило, за да знаете пак да ли се случило. То 70-та година, в началото на 70-те години, ние сме били второто икономическо чудо в света след Япония. И тогава западните сили взимат мерки и унищожават това, което е било ценно, разпределението според труда. И оттам нататък тръгва назад нещата. Така че не е било социализъм. Това беше държавен капитализъм. А между другото, това са големи грешки. Така. Аз от една година се мъча да се срещна с вас. Не свидетел. Да обменим опит. За да намерим това, всъщност има изход. Има изход. Просто трябва да ми обърнете повече внимание за това. Други въпроси има ли? Така. Не получи се жив разговор, както виждате, че иначе ще да бъде. Не знаете, че в Дилдуши има само гробище. Това е днешното българско общество, объркано или изпаднало в пълен маразъм, или пък смятайки, че то притежава монопол върху истината с голям бой от последна инстанция и че знае тайния код и секрет за едва ли не за екстраполацията ни в шестото измерение и така нататък. Всичко това го има в България. Вижте, навсякъде го има, но при нас особено и в концентриран вид. Това само по себе си ясно показва негативните тенденции за негативните сценарии. Все пак да ви зарадвам, може пък да има и позитивен, да знам. Може да има и позитивен сценарий и той се изразява в следното, че поради ред причини, най-вече от, за съжаление, както винаги, както каза Димитър Благоев, ако не се лъжи, 80% от това, което се случва в България, се решава от външния фактор. Именно поради външния фактор, поради ред такива причини, който преди 30 години ни вкара в тази ситуация, която се намираме в момента, която е, грубо казано, на активен задгробен живот за по-голямата част от нацията,
може да ни върне отново в ситуация да отново да почнем да създаваме собствена си страна, защото не се сеща, че България е разрушена и това не е метафора. Физически и тя е разрушена. Но това преминава през ново преразпределение на геополитическите сили, ще го кажа директно. През ново разпределение на геополитическите шансове за страната и оттам през възможност за създаване на нови, съвършено нови форми на социален икономически живот. Както преди 50 или 60 години никой не е очаквал, че от оная селска България, на който господина, който излезе, може да му говоря много, той твърди, че от Троян. Аз все пак не съм расъл в центъра на София с на жълтите правета. Има ли били много деца? Някой от вас, знаете, може ли да прекопае един тегър с една лопата? Това ми любим пример, който дам на моите студенти. Е, като имаш 5, 10, 15 декара и нямаш техника, произвеждаш деца. Много е просто. Процесите, които заложиха, засегнаха България, засегнаха всички развити страни в света. Те са мнени по този път. Пътя от земеделско и аграрно общество към индустриално и урбанистично общество. Това, което се случи в България, не се случи от 50-те години, видиш ли земеделски съюз, трябва да вземем властта. Вие чувате ли се какво говорите? 50-те години Любовко Червенко и Комунистическата партия държат в юбрук цялата страна. България е окупирана страна от Съветския съюз. И така нататък, и така нататък. Тоест, алабализми до ента степен, детски ще бъде. Така че, но това, което се случи с България, нека да бъдем честни. Нямахме демографска катастрофа в 1989 година. България имаше всичките индикатори за демографска криза, каквато има съвременна Германия. И която е продукт на развитото общество. Защото ти не гледаш на децата си като на поредната производителна сила, която трябва да копа на къра, а гледаш на детето като на субект, който трябва да го изучиш, да го образоваш, да инвестираш в него. Гледаш на него, на детето в съвършено друго качество, на социално качество, социален капитал. И така нататък, и така на границата, да не влизам в професионалци, битие на даскал и така нататък. Тоест, това са абсолютно нормални процеси на, грубо казвам, на редукция на населението от тази гледна точка. Но това беше едно стабилизирано общество на 8,5-9 милиона жители. Грубо казвам. Стабилизирано и то ще да фактурира долу-горе около тези, така се каже, цифри и така нататък. Големият проблем, и тук трябва да бъдем честни, ако някой говори за това, как може да се случи това след 90-те години, ще го кажа така. Ние ликвидирахме селска България, и то не 50-та година, а още от 47-8 година, до към 62-3 година. Ликвидирахме селска България, за да дадем като залог за създаването на индустриална и градска България. Но отселени не създадахме граждани. Там е драмата, ма не гражданин като място на живеене, гражданин като начин на мислене. Защото тези хора с селския си менталитет дойдоха в града, като апропо за първи път видяха топла вода и чаршаф и разбраха, че туалетната не се намира на края на нужника, на края на двора, а се ползва тук, ако се срещате къде на етажа и така нататък. Тези хора видяха кола, видяха даже вила, забележете, през 70-те години. Частното ползване и така нататък. Тоест, почнаха да се намогат на харчат. До вчера той не може да научи 5 круши от числото 5, а сина му стана ядрен инженер. Тоест, бяха отворени лифтовете за социална мобилност нагоре. За огромна част от това население. Че първият ни космонавт е селско момче от Ловеч. Вторият ни космонавт също. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Да ги припомним ли тези неща? Защото все пак тук са хора, които ги помнят. Не са като моите студенти, които си мислят, че няма свят преди интернет. Така че. И второ, което е много важно, но създавайки тези хора, вкарвайки ги, особено техните втора или трета генерация, това бяха хора, които изцяло зависеха и бяха функция на власт, на управляващата власт, което правеше всичко останало, но не и да създава възможност за автономно социално поведение на граждани, въпреки приказки. Защото твоята, грубо казано, възможност зависи от организацията и от партийната организация. Точка по въпрос. Никаква инициатива друга. И когато тази система се разпада под външен натиск, 89-90 години, защото това е публична тайна и всеки го знае, всъщност се оказа, че социализма или айде да ги успокоя държавния капитализъм, знам да се тази теория, добре, че ме отворихте очите. Когато социализма, държавния социализъм, така нарече, който спомни тези функции на ускорена индустриализация, урбанизация и така нататък, отпусна своята ръка, защото управляващата номенклатура реши да изостави страната си и да открадне резултатът от кървавия труд на 45 години, от голяма част от това население, то, наместо да се структурира и да даде съпротива срещу това нещо,
То се разпиля като пясък по социалния терен. Е, това се случи. И тук няма емоции. Тук има хладен, аналитичен разум. Нямаше структури, нямаше съпротива. Затова е толкова лесно се манипулират българите и до сега. Както ги манипулирах и 89-90 година. Никакво критично мислене. Извън клишетата. Никакъв здрав разум, с който българите едно време са били на терен, грубо казвам нашите дядовци. Комай не лъжат тия синковци. Защото какво си представихме? Аз си го спомням, аз бях това поколение. И си представихме новото, новия обществен строй, както тогава се казваше, като комбинация между социалната придобивка и социализма, ама с ходене на хавайските острови. Завалените. Те не са знали какъв, не сте знали какъв сценарий ни вкарват. Отворен е въпросът, може ли още да проведим нещо? Защото е можело, а може да не е можело. Зависи. Както каза Маркс в една почутен текст. Depends. Зависи, казвам. Отново неща зависи. Е, ние всъщност отидохме и носехме сами съчки на собствената си клада, които изгориха нашата страна. Помните с какво почна преходът? С ликвидационни комисии. На никой не му штракна главата, че това означава метафорично. Ликвидират ни. А не, да чакам първо да отнесем киревините от тегезарския краварник. Тяхната мама комунистическа, дето ни кооперираха. Е, изклахме се животните, унищожихме се сълки за панство. По кои си виновни? Те. А ти къде беше? А ти участва в този процес. Ти търча там и първи участва в тази работа. После откраднаха ни парите. Ти беше първи, който отиде, защото слушаш лъжливостта с вяра. Защото видиш ли, имало банка, да чета да дава 20% лихва. Това означава липса на връзка между малкия и главния мозък. Какъв е този бизнес, да ще даде 20% лихва? Печалба. Означава, че си наивник, меко казвам. А пък после, когато излязаха и ти казаха, дай бой по червените директори, нали, ние ще създадем просто съюз, ще изгоним комунистите, видите ли, от предприятията, без да се дадем сметка, че това е тренинската подготовка по превземането на тия предприятия и превръщането им в скрап. Това се да го казвам тук в тази долина. Но те всички отидоха и участваха в този процес. И след това се казва, ма ние нямаме казва индустрия, ми ти участва в работа. Е, не като субект, като обект, като масовка на целият този процес. И после казваш, ами, искаме да дойде спасител, който да ни спаси. И си дадахте всичките, дадахме, всичките яйца в една кошница, един човек, който не сме го виждали очите, с изключение на интервю на Кеворкян. Дойде един от Мадрид. Ох, Симеонче, баща се бои, по негово време всички минахме в по-горно отделение, защото той се беше убил. Той ще ни оправи. За 800 дена е оправен. След това дойде неговия гавасът, той да ни дооправи. И сега очаквам, забелязвам индикации за още последващи. Шоумени и всякакви други. Вие представяте ли си колко ниско е паднала критичната рефлексия в това общество, за да разчита на такъв тип спасение и лесни решения? Някой беше казал, че е било въпрос на кръв и борба. Да, било е на въпрос на кръв и борба. Гърците имат денохи. Не. Ма битката трябва всеки ден. Къде е Софийската политехника като латинската, която даде отпор на полковниците и те влязаха с танковете в латинската политехника? И дадаха студентите 306 убити. За демокрация, за други неща. Абе, тук от тези патриотизъм по-шлав. Ти кажи, когато е долар до тази. Ще каже нашето средно икономическо и обществено съществуване. Това е разговор и ни е приятел. Затова развиваме те комплекс. Те са видони там, ти е там горе. А ти къде беше? Ти допуснат те да са там. Е, това е положението. Предлагам да завършим с тези думи на професор Христов. Позволете ми от ваше име да благодаря и да го уверим, че ако пожелава още веднъж да дойде по ни, винаги е добре дошъл. И да ви кажа, че имате възможност при закупуване на неговата книга, която тук се намира отзад, може да получите автограф от професор Христов. Благодаря ви на всички и приятна вечер. Успех! И дано хубаво да се замисля така, както той ни прекани. Ще книжка. Ето, да не е.
Thank you.